Случвало ли ви се детето ви да ви излъже? Казва ви, имам 6 на контролното днес, а на следващия ден в бележника му виждате, че има 4. Или пък изпращате имейл с нещо важно за вас и изчаквате отговор. Минават 5-6 дни, а отговор няма. И започвате да си казвате, сигурно ме пренебрегват. Може би не е достатъчно добро това, което пратих. Първата покана в ненасилствената комуникация е да разгранича между това, което се случва и това, което си мисля, че се случва. Моето отношение или история на база случващото се. Защо това е трудно? Често изхождам от това, че начинът, по който виждам дадена ситуация, това е реалността и мога да си кажем да, когато ми казват едно, а всъщност е друго, това е лъжа. Но наричането на нещо вече е какво отношение аз придавам на него. И това не е действителността и това, което се случва. Защо обаче е важна тази покана да правим разграничения между тези две неща? В първият случай, когато комуникирам през моите интерпретации или оценки, каня другия да се срещне именно с тях. Каня го да се срещне, ето това е моята оценка и интерпретация, това е моето осъждане, което често не е много приятна среща и другият по-скоро би се отдръпнал, би започнал да се защитава и може би няма да получи това, което търся, именно повече яснота или свързване. И тук идва моя избор. Искам да поканя другия на среща с моите осъждания и оценки или искам да поканя другия на среща с онова, което се случва и реалността. Това често ще предопредели как ще продължи разговора. В първия случай това може би ще е първата крачка към конфликт, откъсване или неразбирателство, а във вторият крачка към повече яснота и свързване. Поканата ми към вас следващия път, когато изпитате може би леко напрежение, раздразнение, е да спрете за момент и да проверите със себе си. Дали в момента съм свързан с интерпретацията си, историята, която си разказвам, или с това, което се случва, това, което мога да назова, което чух и което видях. И мога ли да разгранича тези две неща? Любопитно е колко пъти на ден чуваме въпроса как си и не по-малко пъти може би задаваме този въпрос на хората около нас. Още по-любопитно е отговорът на този въпрос. Дали всъщност казваме как сме и отговора ни отразява ли нашите чувства и емоции? Можем да чуем неща като чувствам се атакуван, чувствам се пренебрегнат или чувствам, че ме дразниш нарочно. Всичко това описва нещо извън мен. Описва как наричам или оценям поведението на другия спрямо мен. Или как без да искам го обвинявам за това, че ми причинява нещо. Втората покана в ненасилствената комуникация е да разгранича своите псевдочувства или интерпретации на това как другия се държи спрямо мен с онова, което се случва в мен самия. И моите чувства, емоции, телесни усещания. Те могат да звучат като напрегнат съм, разтревожен съм от това, което се случва. Или пълен съм с енергия, много се радвам, изненадан съм да чуя това. Всички тези изрази описват по-скоро нещо вътре, отколкото нещо вън. Бивайки свързан с описанията и оценките си за поведението на другия отвън, рискувам свързване с себе си и с другия. Защо? Ако чуете чувствам, че ме дразниш нарочно или чувствам се изоставен от теб, това най-вероятно стимулира във вас желание да се разграничите и да кажете не, това не е така, или да оправдаете себе си, да оневините някакво поведение, което изпраща общуването и комуникацията в съвсем друга посока. Оставайки свързан с това, което се случва в мен, отварям врата на другия към моя вътрешен свят, който описва моите емоции и моите чувства, без да ги закача за другия и без да приписва това като отговорност на другия, а описвайки какво е живо в мен. Бивайки във връзка с моите чувства и емоции, вместо с моите оценки как другия ги причинява, има много по-голям достъп до моята автентичност и много по-голям шанс да се свържа с себе си и това да бъде чуто също от другия. Това е втората покана в ненасилствената комуникация. Да разгранича псевдочувствата от чувствата или моите оценки на нещо, което се случва отвън,
с преживяването ми вътре. Какво движи нашето поведение, избори, послания, които казваме? Това е въпрос, който много парадигми изследват и са любопитни за отговора. Ненасилствената комуникация също се вълнува от този въпрос и ни казва, че всяко действие, избор, послание, което отправяме, е опит да удовлетворим потребност. Например, днес избирам да изляза с приятели след натоварен работен ден и това е моят начин да удовлетворя нуждата си от забавление, разпускане, свързване. Или пък избирам да остана вкъщи с пуканки и филм и така удовлетворявам нуждата си от почивка, възстановяване, време за себе си и грижа за мен самия. Естествено е въпросът дали всяко нещо, което правим и казваме, е опит да удовлетворим потребност. Създателя на ненасилствената комуникация Маршал Розенберг казва да, всяко нещо. Дори нашите оценки и осъждания и споделя, че именно те, оценките, осъжданията са трагичен начин да удовлетворим наши потребности, тъй като намаляме шанса да бъдем чути и другият всъщност да разбере какво искаме да споделим с него. Какво имам предвид? Ако нарека другия егоист, може би за това стои нуждата ми от подкрепа, да бъда видян от заедност. Ако детето ви каже ти си лош баща или лоша майка, спрямо контекста това може да означава много имам нужда да ме чуеш. Искам да чуеш какво искам аз да кажа и да избера за мен в момента. Възможно е някой път потребностите ни да са облечени в оценки и осъждания и да има нужда да ги преведем и да стигнем до тях. Това е една от поканите в ненасилствената комуникация, да се свържем с нашите потребности и от това пространство да избираме, да действаме и да общуваме с другите. Третата покана в ненасилствената комуникация е да се свържа с нуждата вместо с моето предпочитание. Как да я удовлетворя? Това наричаме стратегия. Например, нуждата ми от почивка, имам много начини как да удовлетворя и предпочитания, които имам аз, които могат да се различават от някой друг. Нуждата ми от грижа за себе си или пък свързване, забавление, отново има много проявления. Именно те са нещата, по които може би се различаваме с другите. Бивайки обединени от нашите универсални потребности, се различаваме по предпочитанията, как да ги посрещаме. Това е важен принцип в ненасилствената комуникация, който ни казва, конфликта се случва на ниво стратегии и се разрешава на ниво нужди. Например, вашето дете се тръжка и казва, искам сега да ми купиш тази играчка. И това е предпочитанието или неговото искане, желание за този конкретен момент да му бъде купена играчка. За това стои може би нуждата от забавление, нещо ново да ми се случи и изхождайки и свързвайки се с тази нужда, може да намерим начини, които да я удовлетворят, които да са в синхрон с мен и с моето дете. За да се свържа с моите потребности, може би се изисква смелост. Смелост да си задам въпроса какво е истински важно за мен в този момент. И отговаряйки си го да бъда по-близко до потребностите, които движат моите действия, думи и избори. Това е третата покана в ненасилствената комуникация. Да се свържа с моите потребности и да ги разгранича от предпочитанията. Основната причина, поради която потребностите ни не са удовлетворени, е това, че не ги изразяваме. И все пак, ако ги изразим, втората причина, поради която те могат да останат неудовлетворени, е това, че не отправяме ясна молба. Това казва Маршал Розенберг, създателят на ненасилствената комуникация, относно четвъртата покана – отправянето на молба. Молбата е краката на моята нужда. Тя дава възможност нещо, което съм усетил и съм се свързал, осъзнавам в себе си, да има конкретно действие или проявление навън. Нещо, което мога аз да направя към тази потребност или нещо, което мога да попитам, поискам от другия да ми съдейства. Например, прибирате се след работа, изморени и намирате вкъщи хаос. Никой не е започнал да прави нищо, а тепърва предстои да си изготвите вечеря. И това може да тръгне в две посоки. Едната е да споделите вашата интерпретация и оценка на това. Никой не се грижи за тая къща
и се чувствам много пренебрегнат или пренебрегната. И тук веднага виждате как споделям моята интерпретация, оценка и всъщност мисълта, какво си мисля, че другите правят спрямо мен. Разбира се, вече разгледахме, че това няма да доведе, може би, до това, което търся и искам. Какво мога да направя? Мога да споделя. Не съм изтощен изключително много от деня и имам нужда да си почина. И може би имам нужда от съдействие, дали да направим вечеря заедно или да си поръчаме нещо. Това е кратък пример за това как, използвайки поканите в ненасилствената комуникация, мога да изразя цялостно себе си, без осъждане или обвинение. Молбата в ненасилствената комуникация не е слабост, а сила. Тя е формата на нашата потребност, която протяга ръка към другия и по този начин може да намерим решения и начини как да посрещаме повече от потребностите ни. Аз съм Никола Димов от Точка Запетая, психолог и обучител по ненасилствена комуникация. И ако тази тема е интересна за вас, може да ни последвате в социалните мрежи или да последвате линка към сайта ни, в който има повече информация.